Очаквайте на 20 ноември от 19 часа по ТВН предаването Спорта отблизо. В него ще видите как асамбълът ни по художествена гимнастика се сбогува с родната публика. Отзови след срещите Верея Дунов и Славия ЦСКА. Президента на Дунав Русе, доктор Симеон Симеонов, отговаря на всички актуални въпроси, касаещи футбола в града. Президента на Българския футболен съюз, Борислав Михайлов, откри новата база на националите в присъствието на шефа на УЕФА Александър Чефери. Какви са резултатите от програмата 3Т и какво очакват от федерацията през 2017 година? Рукави в един от най-успешните спортове – борбата. Петър Касалов пое женски национален отбор. Световната шампионка по културизъм и фитнес Тодорка Иванова за успеха си в Полша. Не пропускайте на 20 ноември от 19 часа по ТВН предаването «Спорта отблизо».